Полагайте усилия да удължите живота си. Факт е, че животът може да се удължи, ако полагаме усилия за това. Казват, че животът на човек е предопределен, но това не е 100% вярно. През живота си може да имате няколко повратни момента, които да бележат началото на нова фаза в него. Те в известен смисъл са предопределени. Има много критични моменти в живота, например на 55, на 70, на 75, на 80 годишна възраст и т.н. Обаче това е като фактора вероятност при прогнозата за времето. 80% или може би малко повече прогнозата е сигурна, но не е фиксирана. Ако успеете да постигнете революционно мислене по време на тези повратни моменти, може да удължите живота си. Ако не можете да направите това, ще трябва да се замените от този свят, но ако можете да намерите някаква причина, която да изисква по-продължителния ви престой на земята, ще живеете по-дълго. Така че ако желаете да живеете дълго, помислете за сериозна причина, поради която трябва да се удължи престоят ви тук. Най-често изтъкваната причина е, че имате още много работа за вършене и затова трябва да планирате бъдещето си. Чувствам, че трябва да дам напътствие за това на тези, които са в напреднала възраст и ако ме попитат кое е най-важното за тях, ще отговоря, че те трябва да имат желание да живеят 120 години. Ако сте решени да живеете до тази възраст, ще установите как повечето ви тревоги изчезват. Ще знаете точно какво да правите и ще се заемете с изпълнението на останалата част от плана за живота ви стъпка по стъпка. Важното е да продължите напред, независимо дали животът ви ще свърши по средата или не. А пък ако сте на 20 на години, имате още много работа за вършене. Когато имате пред себе си още 100 години живот, ще трябва да направите много планове, за да запълните това време. 100 години е дълъг период само за един план и затова младите хора трябва да планират няколко възможни пътя, по които биха желали животът им да протече. Трябва да направят подготовка в много отношения, за да може да се наслаждават на останалите 100 години живот. Животът е като шоу с фойерверки. Ако има само един фойерверк, ще е отекчително. Трябва да приготвите 2, 3 или 4 различни вида фойерверки и ще имате чудесно шоу. Подгответе няколко различни плана за живота си, за да може, когато сте на 30, 40, 50 или 60 годишна възраст, животът ви да разцъфне. Трябва да посеете разнообразни семена. Постъпвайки така, ще израснете на високо и ще укрепите основите на знанията и възприятията си. Ако просто събирате информация, която може веднага да се използва, няма да стигнете до висота, защото това, което просто преминава през живота ви, не може да се складира като знание в душата ви. Богатството на душата може да се постигне чрез постоянно изучаване на това, което със сигурност ще ви обогати, независимо дали ще ви помогне в бъдещето или не. За да достигнете до подобно богатство, необходим грандиозен план за живота. Дори ако нищо от това, което сте научили, изпитали или натрупали като знание, не ви е от пряка полза през този живот, нищо не се губи. Може да се питате какво може да вземете със себе си в другия свят. Отговорът ми е: всичко, което сте научили през този живот, можете да го вземете със себе си, защото сте го асимилирали дълбоко в душата си и макар то да не ви облагодетелства в този живот, гледано в дългосрочна перспектива, ще имате голяма полза от това, че сте научили толкова много неща в един живот.